Ти да кажем най-големия ни фонд, 38%, кажем всички са 100%, всички в купом, 38% съм си го кръстила фонд салон и там са най-големите разходи, като наем, ток, сод. Няма работа, за която да не се плати. Така сме си го решили. И когато някой трябва да се занимава с социалните мрежи, на него ще му се плати за тази работа, защото това си е работа, това си е време. Да, особено сега с тези неща, които се случват в света и като цяло и се говори масово за криза предстояща. Да. Така че винаги е в интерес на създателя на бизнеса да продължи да го развива, защото ще се... Всъщност това е мотивация за точно самия себе си, че трябва да го развиваш. Да. Защото то всичко ти е презентация на бизнеса, т.е. не може да сложиш едно състояние от 2005 година и това да ти е целогодишно. В смисъл, може, че не може. Много е важно да има такъв фонд, както знаем, дори най-известните марки в света, Макдоналдс, Кока-кола и каквото и да е друго, те продължават да има реклами по телевизията. Да, ние всъщност си мислехме за някакви бонуси, но не знаехме точно каква система да бъде. И тази таблица я измисли мъжа ми, защото е бил началник смяна на някакъв завод, дето е управлявал супер много хора и той каза, ние имахме такава бонусна система. Викам, давай я, ще приложим в салона, няма проблеми. Да, наистина много готино. За декември до 5 число, което значи, че тъкмо след празниците ти си взимаш бонуса. А преди това декември си взел коледния бонус. Тъй, че просто си много добре тук помазан. И все пак така. И отивам аз на Мигли супер случайно. И се оказва, че това момиче, което ми слага миглите, познава това момиче, което прави курсове. Искате ли тимбилдинг? Сега ще работите този месец. Повече, за да я останат пари. Или обратното, или ти няма да отидеш някъде, за да, нали. Ние гледахме на нашата работа и на нашия бизнес като на голям бизнес. Нищо, че работихме само двете по цял ден. Много мислиш си сега на мен, запусна ми 10 фунта, там 15. Тук си имам паричките, заделям си за нас. 1, 2, 3, старт! Здравейте! Здравейте! И добре дошли в... не успях да кажа. Това е подкастът на Ногти. Днес сме се събрали за една много интересна за нас тема и надяваме се и за вас. И това е как да си организираме всъщност финансите в бизнеса. Да. Тъй като съм сигурна, че доста от вас работят някаква професия, в която за себе си взимаш парите и после се прибираш вкъщи, на другия ден купуваш си материали и така. И общо взето не знаеш какво става. Разпределим. Не е нужно, нали, само за маникюристки, може и всеки от сферата и дори малки бизнеси и така. Ники, какво ще представяме всъщност по темата? Ще представим нашата финансова система, която включва 14 фонда. Може да се я наречем 14 фондовата ни система. Добре, да. Аз съм си подготвила и съм си записала, за да мога да не пропусна нещо. Така. Като цяло мога да започна с това, че с Ника си открихме фирмата 2020 и аз през 2022 поех тази задача, тъй като ние сме си разпределили задачите, аз да управлявам финансите на фирмата. Тя се занимава с други неща, аз се занимавам с това. Да. И за 4 години опит съм стигнала до някаква перфектна система, както я кръстих 14 фондовата ни система, която ни помага да се развиваме и да бъдем спокойни в трудни времена. Да. И много бихме искали да я споделим. Да, особено на мен е много интересно, защото, както Ники каза, тя се занимава с това. Аз съм малко по-неука в темата и днес сме решили да го направим по-интересно. Все едно аз да съм на ваше място и да задавам въпросите, а тя да ми отговаря. Да. Нещо такова, за да си разясним. Естествено, ако някой има допълнителни, може в коментарите да пишете. И така. Първо, защо всъщност ни трябва това нещо? Със сигурност в началото нямахме такава система. Да. И какво се получаваше? Примерно, взимаш сега днеска, да кажем, се прибираш с 10 лева, обаче утре ти идва заявка за 15 лева.
И какво правиш? И понякога оставаш без пари, понякога чакаш клиентите да ти платят. И точно за да се избегнат, или ти идва найма. Да. А не Ние всъщност в началото, първата година и половина някъде, ги деляхме нещата. Тоест, всъщност всеки си взимаше от клиента парите в джоба и се прибираше. Обаче утре поръчваме гел-лакове и звъня на Ника, Ниче, гел-лаковете са еди сколко, дай ми половината. Или найма, тя ми звъни, дай ми половината. И нали точно не знаехме нищо. Ама със сигурност някой има от тази ситуация, примерно. Днеска си купувам обувки за 200 лева, обаче ми идва и найма и съм като тъпо. Така че е хубаво да си има някаква система все пак. Абсолютно. Рано се усетихме и се захванахме с това. Значи да кажа, че кое ми даде увереността да го направя. Аз в началото нямах увереност, защото нямах познание, но изкарах курс по финансова грамотност. Изкарахме курс по ценообразуване също така, който ми беше много полезен. И изгледах купища подкасти, продължавам да гледам, да се ограмотявам в тази сфера. Управлявам си личните финанси в къщи. И така вече се чувствам доста по-уверена години след това просто да си споделя опита, така да го кажем. Супер. Всъщност аз мога да питам, сложно ли е? Тоест, има ли начин да бъде лесно това нещо и да не е затормозяващо? На мен ми е много лесно. Лесно ти. Всъщност е супер лесно. Сега ще обясня. Значи, нека първо да разберем защо е важно да го правим това нещо. Защото някой ще ми каже, сега аз се живея добре, нали, прибирам се, успявам да си вадя пари за найема, защо да се занимавам? Обаче пък веднъж годината трябва и данък да платиш. И имат с някакви такива неща. Значи, едно такова познание ти дава свободата ти да може при един голям разход, нали, примерно решаваш да отидеш на екскурзия или пък и това значи да не работиш, може пък да искаш да се направиш, да отидеш на круизата, 2-3 седмици. И какво правим, ако ти си от този тип, който трябва задължително 20 дена тук да работи, за да сплати следващия месец найема? Никога не отиваш на круиз. Това също абсолютно. Имаме си лични разходи, не само по... Или пък, както ти казваш, идва данъка. И какво правим? Стискаме зъби, работим цял месец. На море. То лятото се плаща. Така че, добре. И като цяло за това е важно да сме ограмотени. Има и други варианти вече, като бременност и така нататък. Дълъг период, в който не можем да работим и е хубаво да сме се подсигурили финансово, така да го кажем, доколкото е възможно. Добре. От какво ще започнем? Казахме защо е важно. По-добре да ви разкажа директно за фондовете. Нека започнем от там, че ние работим на процент. Това е важно. Всъщност, маникюристките в нашия бранш, може би не всички, но ние специално така сме се решили да работим на процент. Което значи, че в края на месеца, когато ние имаме си вземем оборота, си знаем оборота и в края на месеца го съберем, ние заделяме най-големия процент от този оборот за плащане на маникюристките и за осигуровки. Друго важно да споменем, за който не ни познава, е, че ние имаме салон и имаме няколко маникюристки, които работят в салона, но също и аз работя в момента, Ники в момента не е. И също важно е, че ние сме, на равни начала. Тоест, както аз съм на същия процент, така и другите момичета в салона са на същите условия. Са на 1%. Тоест това, че да кажем бизнесът е наш, не означава, че аз не съм на процент, или че аз нямам заплата, или че не ми се смята. Тоест това, което първото го осъзнахме, е дори и да няма други маникюристки. Дори да съм само аз, някъде под наем на бюро, пак аз трябва да получавам заплата и събирам си оборота, нали така? Всеки ден си събирам оборота и знам, че един път в месеца аз ще взема заплата, а останалото, т.е. процента от тези пари, от този оборот, останалото вече ще отиде за разходи, които ние сме разделили в тези 14 фонда. Точно така.
Това е, чакай, че се сетих няколко неща да кажа. Всъщност всички взимат 1%, но при нас има разлика цените на услугите, нали, дали ще си джуниор, маникюрист или мастър. Тук се различава. Иначе всеки си взема... Да, но не мисля, че за фондовете има значение, аз за това не го споменах. Да, просто може да е интересно. Да. Как така всички взимат едно и също? Да, разбира се, има си по-така новички и така. Да. След като остане една определена сума, когато платим заплатите и осигуровките, тази сума вече разпределяме по тези фондове. Аз я наричам печалба, защото тя се разпределя по фондовете. Кое е печалба? След заплатите и осигуровките. Това е печалбата на фирмата или за маникюристката? На фирмата. За маникюристката беше заплатите и осигуровките. Махаме ги. И това, което остава, всъщност отива вече, разпределя се по тези фондове. Да. И съм си ги разделила на проценти. Да кажем, най-големия ни фонд 38%, кажем всички са 100%, всички в купум. 38% съм си го кръстила фонд салон и там са най-големите разходи, като наем, ток, сод, има годишни разходи там по жарогасител, какви други разходи имаме? Всякакви такса, смет, пък вода. Да, то при всеки може да е различно. Сега този, който пък работи под наем и си плаща наема, всъщност там ще му влязат само наема. Ако работодател, там собственика плаща всички други неща. Зависи, дали сте наематели на помещение или на работно място. Да. Но точно това може да се пригоди за всеки, спрямо това дали има салон, дали има бюро. Точно. И тази система, тези проценти са се изменяли през годините, тъй като ние също работихме под наем в друг салон. И там разходите ни бяха други. Нямахме разходи за жарогасител, за смет, за сод, за телевизия, за интернет. Да, те се покриваха от наема. Но пък си деляхме консумативите на салона, което влизаше в фонд салон. Консумативи, като да кажем за салона, кафе, салфетки, препарати, туалетна хартия, неща. Тези неща, които са супер дребнички, обаче също в месеца си излиза сума. Като теглиш чертата накрая. Особено ако са повече хора. Осъзнаваш, че всъщност отива една определена сума тук. Това не е най-големия разход. В повечето случаи това си е по принцип най-големия разход. Това е най-големия фонд салон. Какво друго? След това минаваме, заделяме също така голяма част от остатъка паричките за фонд, маркетинг и управление. Какъв е този фонд при нас? Няма работа, за която да не се плати. Така сме си го решили. И когато някой трябва да се занимава с социалните мрежи, на него ще му се плати за тази работа, защото това си е работа, това си е време. И всъщност фонд маркетинг и управление определя точно това. Също така, когато някой трябва да седне да измисли маркетинг кампании, било то към клиентите или някакви игри към маникюристките, това също е някакво занимание и за това също се плаща. Примерно това го прави Ника. Тя се занимава с маркетинг и с такива неща. Аз, примерно, правя отчетите всеки месец. На мен също ми се заплаща от този фонд. И тук заделяме едни 15%, които отстрани в една малка табличка си ги разпределям между нужните задачки. Добре, аз мога ли да питам нещо? Питай. Да кажем, аз съм миглостилист, примерно. Слагам мигли. Сама съм и така. Аз имам ли нужда от този фонд или това е нещо, което може примерно да не правя? Тоест, примерно дори не обичам да поствам в социалните мрежи, клиентите си ме знаят от квартала или така и се записват по телефона. Трябва ли ми такъв фонд маркетинг и управление? Управление със сигурност ти трябва, защото ти би могло да правиш най-лесното, най-нужното нещо. Не казвам, че е лесно, защото всеки го разбира по различен начин. За някой пък е много трудно. Но най-нужното е да си следиш финансите. Ти дори да нямаш нужда от социални мрежи, от реклами, от такива неща,
И както ти казваш, си слагаш мигли, доволна си, имаш си клиенти, с нищо друго не се занимаваш, освен с това. Трябва поне да седнеш и да си изчислиш накрая печалбата. И това ще ти отнеме някакво време и това време може да ти се заплати също така. Аз мога ли, примерно, това време, да кажем, ми се заплаща, но пък всъщност аз съм свършила много малко работа, мога ли да го направя по-малък процент от 15? Да. Мога да си го пригодя. Абсолютно. Това е хубавото на тази фондова система. Както казах, тя се е изменяла с годините и продължава да се изменя. Преди този фонд не беше толкова голям. Но с течение на времето... работата, която... Да, просто започнахме да отделяме повече работа в тая насока, нали? И то няма как, трябва да се качи. Нема време. Да, точно. Добре, супер. Това беше въпрос. Да, тук си имаме също и се заплаща на една от нашите колежки, която следи консумативите в салона, като цветове, лакчета, салфетки и такива неща. И на нея това също и се плаща, защото едно е да си само маникюристка и да знаеш, че всичко е зад гърба ти и се обръщаш и си го вземаш. Друго е, като си тръгне клиента, да извадиш тефтера и да почнеш да пишеш това няма, да звъниш, да поръчваш, да таковаш, да ходиш, да взимаш, да плащаш. Това нещо също трябва да се плати. В същия фонд. Да, така че ти дори да си миглостилист, както каза. Не знам дали се казва миглостилист, измислих си някаква дума май. Не, така чувам, че се наричат колежките в TikTok. Добре. Значи правилно. В TikTok, значи истина. Да. И това също е част от твоята работа. Ти в крайна сметка трябва да видиш какво ти е свършило, нали? Не си просто така да се обърнеш. Да, мога. Примерно, просто ако съм сама и знам, че това си го правя, нали, за себе си мога да си сложа по-нисък процент, примерно, да кажем, не следя 10 човека покрай мене, следя себе си. Със сигурност е по-малко работа, отколкото да следиш цял персонал, всеки взима такова, прибрал някъде, какво стана с това гел, свършил е. Не продал крем и така нататък. Добре. Окей. Да, това беше важно. Да минем към следващия трети фонд, който е фонда ни консумативи. Тук отива вече също, така мога да кажа, една голяма част. Фонд консумативи е вече това, което зареждаме за работа. Гел-лакове, гелове, пили, фрези, кремове за мазане, маски, такива неща. Неща, които се продават, също ли влизат тук? Не. Има друг фонд за тях? Има друг фонд. Добре. Значи това е за консумативи? Това е за консумативите, да. За работа? За работа. Да, а не за салона. Да. Маските отиват в... Да, маските също са тук, в консумативите. Маските за работа. Това е готино да си го следиш, защото аз се сетих при нас ситуацията как беше. Когато бяхме в предния салон с колежки, козметички и така нататък. Може би за това са разделени тези консумативи с другите, защото да кажем ние си зареждахме лакчетата, нали, изцяло, примерно с тях деляхме другите разходи по салона, за почистване, за кафе и така нататък. И примерно идва месеца и колежката ти казва, дай сега 100 лева за еди какво си, ти си ги взимаш от другия фонд. Да, който е за салона. Той беше фонд салон, а този е консуматив за работа. За работа, да. Тук мисля, че няма нещо неясно. Консумативите за работа всеки си ги знае. Ние сме решили да заделяме 11% за това. И другия ни голям разход, 10% е фонд каса. Какъв е този фонд? Този фонд каса, там само се трупа и не се пипа. Защото там плащаме данъка. Да. Там си имаме пари, когато дойде момент да платим данъка, да си ги извадим и да ги платим. Не да почнем да се трошим те първа, когато наближи момента, че следващите 2 месеца трябва да се работи непрестанно и не можеш да се откъснеш от работа, защото наближава момента да се плати данъка. Не, просто си взимаш парите от фонд салон и си го плащаш. Каса. Фонд каса, точно така. Също там, значи, тъй като тук казах, че е голям процента, а данъка е 10% корпоративен данък, нали така? Да. Ние заделяме 10% в касата. Обаче имаме разходи. Тези разходи обикновено се приспадат. Т.е. данъка ни е по-малък, отколкото заделяме. Защо обаче заделяме повече пари в касата?
Бъркали се. Ако има глоби, сигурно. Точно така. Ако има глоби, трябва да сме подсигурени. Ако решим, там се трупа една сума, чрез която ни отворихме нов салон. Нали? Да се развиваме, помага ни в развитието. Тоест и спестовен фонд е това, Да, така ли? да, така да го кажем. Окей. Да. Добре. Така съм го направила аз, за сега не е вършила работа, успяхме да отворим салон след 4 години работа. Да. Си ги спестихме тия парички. И пак казвам, не сме се притеснявали за данъци, за глоби, за такива неща, просто защото сме подсигурени. И това е хубавото на тази фондова система, че всеки трябва да бъде спокоен и подсигурен. Така мисля. Да, особено сега с тези неща, които се случват в света и като цяло и се говори масово за криза предстояща. Да. Може би е хубаво наистина да знаеш, че можеш да издържиш поне 2-3 месеца за напред, да си подсигурен. Да. Особено като отговаряш и за други хора. Точно. Да. В тези 4 фонда, това също е хубаво да го споменам, ме подсети, си имам минимален праг на сума, която трябва да е вътре в този фонд. И аз съм решила да покрива 3 месеца. Всъщност в първите 3, фонд каса, там си се трупат, така или иначе. В първите 3, които бяха салон, консумативи и маркетинг и управление, аз гледам да има 3 месеца напред. За да съм, ако стане нещо като COVID, локдаун, да кажем, това беше много добър урок за малките и средни бизнеси. Да, ние тогава точно бяхме започнали първия ни месец под наем. И нямахме нищо. В смисъл, нито спестени пари, нито всеки каквото се е направил, която клиентка се е направила, се прибира с там 50 си лева в джоба и си бута месеца. Ами ако бяха 3 месеца. Да. Те тогава от салона ни казаха, събирайте си нещата и се махайте, ама ако трябва ще платим найема. Ние платихме първия. Ние платихме първия, като дойде локдауна и те ни върнаха нещата. Ли? Да, даже тъкмо платихме втория найем и те ни върнаха и парите за найема. Защото то се случи някакво в началото на месеца. Ние в февруари го изкарахме и то на 13 марта се затвориха нещата. Да, значи тъкмо платихме за март. Нали, нещо такова. Да, и те, поне ни върнаха целия найем, въпреки че първите там 10-13 дена сме били. Да. Тогава никой не знаеше къде се намира общо взето. И така, това е друга тема. Да, но да се случват такива неща, т.е. това искаме да кажем, че буквално сме се опарили, въпреки че не беше толкова сериозно, но се случват такива неща. Да. В които може да се наложи нещо или да се затвори салона или каквото и да е да случва се. Да, и затова за 3 месеца напред е хубаво да си имаш една сума. Да, или дори ето така, ако искаш да се изместиш и знаеш, че в процеса на местене може да не работиш 1 месец или да правиш някъде ремонт. Също е хубаво, всякакви ситуации. Абсолютно подсигурен. Да. Така, продължаваме след това. Имаме един фонд акционерски дял. 5%. Тук вече започват по-малките фондове. Защо реших да има такъв дял? Още като се захванах, просто клиповете, подкастите, всичко, което гледах, мисля, че всеки трябва да си заплаща труда, който, особено риска, който хората поемат, за да създадат един бизнес, е доста по-голям. И те трябва да взимат печалба от този бизнес. Нали? Ти не можеш да направиш салон за красота, да отвориш работни места и така нататък, да се прибереш вкъщи и този салон да си работи и ти да си окей. Ще правя отчета, ще следя, ще съвясвам, но няма да получавам никакви пари за тая работа. Да, абсолютно. Взимаш си акционерски дял, както казах, той не е голям. Колкото повече се разраства бизнеса, толкова по-голям ще стане. Но... то дори процента да си остане същия, просто сумата расте. Според растението на бизнеса. Да, точно. Така че винаги е в интерес на създателя на бизнеса да продължи да го развива, защото ще се
Всъщност това е мотивация. Да, Мотивация за точно. самия себе си, че трябва да го развиваш, Да. а не просто да спреш. Да. Хубаво е човек да има цел, това ни мотивира и ни бута напред. Отделно, нали, освен, че си, да кажем, предприемач или работиш за себе си, или имаш бизнес, ти си човек, имаш и лични цели, семейство и това нещо подсигурява това. Да. Да. Ето в случая, в който аз се прибирам в къщите и като майчинство, бременност и така нататък, аз знам, че тия 5% ще ги взимам. И отделно правя, нали, не съм спряла да следя отчетите на фирмата и така нататък, които също ми се заплаща от фонд маркетинг и управление. Това имах за цел да го направя преди да изляза майчинство и го направих. И да, не изкарвам пари като да направя клиенти, нали? Тотално различно е. Но пък си вземам и майчинството, вземам си и бонус още там, някакви пари. Да, и плюс това имаш нещо, което да се занимаваш, освен да си майка. Да. И със сигурност ти е по-интересно. Да, пък и не пропускам какво се случва. Все пак аз съм го създала този бизнес. Деца вика, това ми е първото дете. Да. Гледам си го вече, може да се каже, че е тинейджър, капризен, обаче пък е малко по-самостоятелен, нали? Да, има, може би около 10-13 годишна възраст. Преди тинейджърството. Да. Това по акционерския дял. И след това имаме фонд реклама, 4% заделяме, за да рекламираме неща в социалните мрежи. Платена реклама, един вид. Да. Като тук всъщност има две подкатегории. Едното е платената реклама в социалните мрежи, а другото е тези визитни картички, флаерчета, такива рекламни неща. Влиза ли визия на салон като декорации, да кажем, коледна украса, примерно? Или това не е в друг фонд? Имаме фонд Коледа, до който не сме стигнали. Фонд Коледа? Да. Той има и Великден, и Свети Валентин, и други празници за украса. Те влизат във фонд реклама. Да, това питам. Да. Но за коледните празници специално сега сетих, че... Имаш още един, да. Защото то всичко ти е презентация на бизнеса, т.е. не може да сложиш едно списание от 2005 година и това да ти е целогодишно, нали? В смисъл, може, че не може. Да. Но ние сме решили, че това нещо носи атмосфера и ти носи повече клиенти. Абсолютно, да. Да, и просто е на различно ниво по този начин. Да. Така че... тук за маркетинга е интересно. Аз по принцип много имам желание да направим отделен подкаст за това. Дори да поканим и гост, който е по-навътре с тези неща. Ако ви е интересно, може да го направим. На мен ми е интересно, аз въобще съм... Тук пък е обратното, защото тя се занимава с това. Аз ще задавам въпроси като човек, който хабер се няма. Не разбира. Това ще е интересно, защото, нали, само малка вметка, в много бизнеси това всъщност е доста голям фонд. Да. При нас на този етап е по-маничък, но зависи какъв е бизнеса, тъй като ние сме, да кажем, с клиенти и ние може да направим ограничен брой процедури. Да. Тоест е хубаво да се съобрази каква реклама пускаш ти, ако ти е заед графика, обаче пускаш само промоция, то е напълно излишно, ти не може никой да вкараш и така нататък. Да, затова и те малко тук се разминават нещата, защото нали, в нашия бранш, примерно лятото нямаме нужда от такива реклами. Там се трупа една сума, която после есента започваме по някакъв начин да измисляме промоции, някакви неща, да ги рекламираме, защото тогава отслабва работата. И нали, който работи в нашата сфера, знае долу-горе, кога има пикови периоди и просто нямаме капацитет за толкова много хора. Много е важно да има такъв фонд, както знаем, дори най-известните марки в света, Макдоналдс, Кока-кола и каквото и да е друго, те продължават да има реклами по телевизията, нищо, че имат супер много са разпознаваеми и така нататък. При нашия бизнес е малко по-различно, но все пак е хубаво да се има такъв фонд, задължително, даже не е хубаво, супер задължително. Да, ти ако продаваш някакви неща, примерно, защото ние имаме, тук се продаваме на нашите клиенти, но примерно ако имаш онлайн магазин,
Тогава е абсолютно задължително този фонд да бъде много по-голям Да. и да имаш непрестанен поток от поръчки. В смисъл, ти нямаш край. Тук може да не спираш да рекламираш и постоянно да се купува. Докато при нас ние имаме капацитет от 3 работни места, примерно, еди си колко маникюристки, и като се напълни този капацитет, просто не можем повече. Да. И всъщност тогава вече, нали, почваш да мислиш за развитие и така Да, нататък. за разширяване. Това също е вариант, разбира се. Да. Така, преминаваме на фонд поддръжка. В този фонд... Поддръжка на какво? На салона. Когато имаш един салон, също това е нов фонд, откакто се изместихме тук. Когато имаш един салон, той изисква някакъв тип поддръжка. Нещо се щупи, трябва да го правиш. Трябва да бъде със стените, трябва да поръчаш нов шкаф някъде. Такива неща. Да. Някакви, може да са много големи разходи, обаче много рядко да се правят, или някакви дребни неща, като тук е разклонител да си вземам и трябва, някакви такива ремонтни дейности. Абсолютно, пък и ние работим с машинки и така нататък. Те също се подменят или примерно вече нещо ти е старо, искаш по-ново. Същото Да, точно. Да. Някой мебел искаш да смениш, събрал си парички, викаш, че ще сменя столовете. И сменяш столовете. Да, после събираш пак и викаш, сега ще пребладисам. Да, това е супер, защото е супер контролирано и реално дори ако искаш да си вземеш по-удобен стол, ето примерно с това пример, не ти е така виновно, че си го взел, защото знаеш, че си ги събрал тези пари за това. И вече като си купиш, няма сега да си купиш и нов телевизор. Да. Ще поработиш, ще си ги изкараш, нали, примерно. Да. Мака тая вина и се чувстваш спокоен, както каза. И хубавото на този фонд е, че не е постоянен. В смисъл, не е всеки месец да харчиш пари за някакви неща. Ами то се трупа и решаваш, че имаш нужда от нещо. Да направиш някаква промяна. Да, а като каза за уредите, следващия фонд уреди и иновации. Тук се заделя почти същия процент. Тук вече идеята е да се обновяваме техниката, което пак се случва по-рядко. Те са различни. Едното е за салона, другото е за техниката, защото имаме много скъпа техника, както дали всички в салонските работи. Ето, или примерно, ако нямаш салон, а само си работиш на твоето си място, ще си имаш само фонд уреди, примерно. Да, и ще можеш да купиш нещо. Хазяина ще отговаря за салона. Да, затова казвам, че поддръжката е ново, откакто сме тук. Окей, да. Това е много хубаво, защото може да се нагоди супер индивидуално спрямо нуждите. Да. Уредите и иновациите. Аз съм го кръстила уреди и иновации, защото съм абсолютно за излезли нещо ново на пазара и да го купим и да го пробваме, както тия сега изкуствен интелект лампи, дето запичали само там пръстите с фотоклетки или какво не знам. Само, че ние тъкмо бяхме взели чисто нови печки на всички бюра. Да. И то много готини. Ами аз, да ти кажа, аз малко се бях надъхала за тези AI лампи, но мисля, че трябва малко да поработят колегите с тях. И да видим дали добре запича. Да, аз имам също такива. Колко са издръжливи всъщност. Нали, да, хубаво е да инвестираш в иновации, но все пак трябва да си Трябва да тестваш, абсолютно. Да. Аз мисълта ми беше преди евентуално да направим такава поръчка, да отида някъде, където работят с това на маникюр. Това е много добра идея също. Да, абсолютно. Да видя. Или пък също за педикюра бях харесала едно такова като лампа, хеми такова, дето пуска въздух. Пуска за спа терапия. Има такова, дето дърпа. Пара? Да. Като сложиш скрабче, такова. Много яко. То като на косметиците. Да. Да, аз съм виждала пък такова хем тя лампа, хем тя прахоловител. И такова за педикюра, да. Има много неща, които бихме пробвали, затова се събираме фонд и когато се понатрупа пак, ще седнем с нея, ще си дадем идеи, ще си обсъдим кое е по-добре, какво бихме пробвали, какво бихме измислили, кое е по-важно да го седим и така. Така, продължаваме имаме фонд бонуси на 3 месеца, които се раздават. Това е много интересен фонд. Да, това е много любим на всички маникюристки, защото сме решили на всеки 3 месеца да се раздават бонуси.
И супер. Да, те си се трупа с една сума и накрая на 3-месечието, т.е. 4 пъти в годината, ти си вземаш дадена сума. Това ще го обясниш ли по-подробно как се разпределят бонусите или... Ами да, имаме си пак Тъй таблица като пак е за интересно там. Да. На база, т.е. на база перформанс ли е, изпълнение? Да, сега ще кажа. Да. Значи има си таблица за това, където е първо на база личния ти оборот. Тоест, колкото по-голям оборот направиш, толкова по-голям ще е бонуса, което е нормално, защото си работил повече. Ами има логика, защото няма как просто на 3 месеца да подаряваш пари на себе си и на хората, които падат от небето, тези пари. Да. Има логика да е спрямо някакви... оборота. И втория критерий, по който се изчисляват, те са 2 критерия. В таблицата ми за бонуси ги има и двата. Втория критерий е 5-точкова система, която се води по това как се почиства, поддържа салона, как се посрещат клиентите и ти какво каза? Перформанс? Това дали Ами изпълнение, аз мисля. Да, как се представил. Да, точно. Имаме си графици за чистене, дали си ги попълваш редовно, дали е чисто след като си ги попълнил. Такива неща. Дали се спазват вътрешните правила. Готино. Това е от този курс за финансова грамотност ли го научи или си го измисли? Не, това не съм го научила там. Това мисля, че си го измислих. Сериозно? Или ти, или аз, или двете някакси, но не оттам. Оттам научих най-основните неща. За данъка, за... Да, ами не, май и от фирмата, бившата фирма на мъжа ти, където е работил. Да, точно така. Оттам го измислих. Защото, т.е. от голяма фирма. Да, ние всъщност си мислехме за някакви бонуси, но не знаехме точно каква система да бъде. И тази таблица я измисли мъжа ми, защото е бил началник смяна на някакъв завод, дето е управлявал супер много хора и той каза, ние имахме такава бонусна система. Викам, давай я, ще приложим в салона, няма проблеми. Да, наистина много готино. Това наистина ми е много любимо, защото карате да се стараеш. Защото, особено когато, да кажем, имаш вече клиенти, работиш година, 2, 3, 5, и малко от малко те домръзва, нали? Да. Но когато знаеш, че някой следи, или сам си следиш, или сама си имаш такава система, която си следиш и знаеш, че ще си получиш бонусче, примерно, и то, че се трупа там 3 месеца, си по-старателен, да е по-чистичко, да е по-красивичко, да работиш, да клиентите да са доволни. Така че е много готино тази система. Да, мотивираща е. Да, мотивираща е. И тук има едни също много приятни фончета, които са много мънички, обаче са много готини. Едното ни е фонд Коледа, както казах. Той е малко по-голям от останалите, защото тук заделяме пари за коледни украси и за коледен бонус. Може би коледните украси трябва да отидат в фонд реклама след време. Да, защото то е по-скоро така първия път повече купуваш неща, след това по-малко. Всяка година се купуват неща, аз това го забелязвам. Да. Или трябва да се обнови цвета на украсата, нещо ново, нещо такова. Ето всяка година се дава. Писва. Определено, отделно нещо се загубва. Може би това ми е как да кажа, не ми харесва, че примерно имаш една украса и после трябва да я прибереш някъде. И аз всъщност и за това, примерно, гледам дори за Великден не съм накупила много неща, защото няма къде да ги прибирам. А не защото не искам, не защото не обичам, аз обичам да имам 10 зайчета навсякъде. Примерно. Но просто знам, че някъде да ги прибирам. Коледа, Хелуин, Великден, Цветница. Да. Пък и трябва да имаш отделно помещение в салона. Един склад. Да, ако имате склад, супер. Завиждам. Ние нямаме. Да. Но коледен бонус, това също е готино. Значи, коледен бонус. Добре, примерно, ако ти какво с това с 3-месечието, получаваш декември, 3 месече и коледен бонус. Януари го получаваш. Защото то се смятат, декември влиза в 3-я месец и аз ще го изчисля януари. И го получаваш на 4-я. Да. С заплатата за декември до 5 число, което значи, че тъкмо след празниците ти си взимаш бонуса. А преди това декември си взел коледния бонус. Тъй, че просто си много добре тук помазан.
Да. И е хубаво и сами, дори да, пак казвам, дори само за себе си да го направиш това нещо, защото заслужаваш. Абсолютно. Коледа е, Да. декември е, Да. що пък да нямаш Цяла коледен година бонус. си работил, Да. защо декември да се пръскаш, като може пак да работиш толкова и в същото време да изкараш повече пари. Така ще се пръстиш. Декември, но поне да знаеш, че това е месеца, в който може да си извадиш паричките от фонда и да се наградиш. Да си купиш Добре, нещо. аз имам още един много важен въпрос, но не знам дали сега да го задам. Имаш ли още нещо? Имам още 3 фонда. 4. Вау, добре. Щях да питам, може и после, всъщност къде седят всички тези пари? Предимно в банката. В сметка? Да. Имаш ли отделни сметки? Не, имам бизнес сметка. Да, където на нас ни плащат с карта в повечето случаи. Имаме и плащания в брой. Да. Плащанията в брой си има каса, която се събира, но предимно са ни плащанията с карта. Тоест, плащанията в брой, касата е физическа, не е в банката. Физическа, така. От плащанията в посттерминал? Е в банката. Банката и там седят паричките. Там стоят. Окей. Защото не всеки има плащане с карта, но примерно пък аз може, ако си имаш кеш пари, да си ги вкарваш в някаква сметка. Може, да. Защото пък да държиш абсолютно всичко за цялата ти година и за всичките ти бонуси. Да, не е добра идея. Да си има някакъв спестовен фонд в случай, че нямаш плащане с карта. Да. Не е добра идея да ти седят в брой със сигурност. Мешат се, ако не друго. Смисъл много така трябва да се внимава и да се организира. Да, аз също предпочитам по-голямата ни част са в банката. Ако се затрупат голяма част в брой, обикновено или ги вкарваме в банката, или правим някаква покупка. Примерно един път си купихме курс много скъп, защото по бизнес планиране. Добре, дай другите обучения. Да. То пък и това трябва. Да, фонд обучение е следващото, защото човек трябва да се развива. Имаме фонд обучение, като тук, когато си харесаме някой курс, примерно, и този фонд може да го покрие и да си го изкараме. Също това, което се е случвало, е да покрие част от фонда, част от цената на курса, другата част да ти излезе от джоба. Примерно, ако курсът е за екипа или за развитието на бизнеса, който ще е полезен на нас двете, или пък за екипа, който ще е полезен на всички, може да се покрие на 100%. Но ако е персонално за някой, примерно той иска да се отиде на надграждане на еди си какво, може да се покрие на 50%. И също, което е правило, е покривало ние посещения при други специалисти. Това също се е случвало. Да, мисля, че това е много интересно и хубаво, защото тук съм чувала някакви негативни мнения в сферата. Примерно бях отишла на Мигли и в същото време много исках да отида на маникюр при едно момиче, което правеше курсове за маникюр тогава, на някакво надграждащо. И все пак тя правеше курсове, но пък аз исках да ми направи ногтите първо, за да видя, нали, в крайна сметка, все пак имам ли нужда от нейния курс, харесва ли ми как работи или всичко е само на снимка. И все пак така. И отивам аз на Мигли супер случайно и се оказва, че това момиче, което ми слага миглите, познава това момиче, което прави курсовете. И аз казвам, супер, аз бих се записала на курс при нея, мисля и на ногти да се запиша при нея. И естествено аз да си заплатя тези ногти, не да отида и да очаквам подарък. Да. И тя ми каза, не, тя на колежки ногти не прави. Какви са тези неща? Нещо такова. И ми стана изключително странно, тъй като аз лично имам клиентки, които са колежки. Да. Нали, не само от нашия салон. Да. Просто си се познаваме, тя не иска сама да си прави ногтите. Страхотно. Да, аз даже съм въодушевена, ако седнем маникюристка. Сега ще си говорим. Обменяме опит. Аз ако преценя, естествено ще си закупя курс. Аз не съм учила тя да ме учи, тя да ми направи ногтите. В ситуацията, нали, според мен е много странно това разделение по този начин. Все едно съкън някой да ти открадне занаята или не знам. Не знам какви са. Явно тя си има някакви страхове. Явно да, защото просто ми стана супер странна на тази ситуация. Но според мен е хубаво дори да си маникюрист, да отидеш някъде другаде, да видиш обстановката, да видиш как работят хората, нещо може да се вдъхновиш.
и да се надградиш и да направиш връзки, което е много хубаво да се запознаваш с хората. Да. Кажете вие на какво мнение сте всъщност? Да, Сигурно ще това има... е моето мнение. Да. Ето, аз споделям твоето да, мнение, но ето, че има хора, които явно са това тотално ги притеснява. обратното. Да. Как така ще да? Ами аз ако тя под прикритие, тя откъде ще знае, че съм маникюристка? От подкаста. Добре, ако не съм аз, ако Не, е това някой ще стане друг. много вайрал и няма как вече да си под прикритие. Но не е смисъл, това са ни дребнави неща, сега да се лъжеме, ами не, аз съм инженер, примерно. Да си измислям там някакви истории. Да. И така. Интересно е дали има други, които Да, и вие на защо... какво мнение сте? Бихте ли отишли при друга колежка? Да. Изгаснем телефона. Така. Фонд обучение, казахме, това покрива. Има още три фонда. Едното е Teambuilding. Това също е много як фонд, защото всяка година правим Teambuilding. Това е. И не се чудим пак, давайте да работим момичета по-бързо и повече, защото трябва да направим тимбилдинг. Искате ли тимбилдинг? Сега ще работите този месец. Повече, за да я останат пари. Да, или обратното, или ти няма да отидеш някъде, ами за да, нали. Да, просто се трупа и когато се затопли, стане хубаво времето или там нещо такова и се отиваме на някъде, нещо си измисляме, правим някакви активности. Ще видим тая година. Ами хубаво е, да, особено когато има екип, да се сближим, защото обикновено работим на смени, примерно днеска едната, утре другата. И е хубаво така да се позближат хората, да се опознаят. Да. Което ме подсети, забравих да кажа, че във фонд Коледа всъщност влиза и коледното парти. Правим си коледно парти. Да. Така. Много глезотики. Да, но тук бяха фондовете за глезотиките. Имаме фонд продукти, той е доста малък фонд, тъй като ние не зареждаме много продукти, които да продаваме на този етап. Имаме си тук 5-10 любими артикула, с които и ние работим, и клиентите ни харесват, и им ги продаваме за вкъщи. И това е. Фонд благотворителност, последния фонд, отново се заделяме за благотворителност от година и половина вече. Имаме си някакъв фонд и за това. Да, за това как ти дойде идеята да има такъв фонд, тъй като това е рядко срещано. Ами, мисля, че всеки трябва да дава, за да получава и аз мисля, че е много хубаво човек да се занимава с благотворителност и с такива неща. Ние като цяло не знаем точно в къде бихме ги дали тя пари, за каква цел или ценност или нещо. Не сме много наясно и аз и тогава, когато го измислих, не бях, но бях сигурна, че исках някъде да се заделят пари за помощ някъде на някой на нещо. Ами да, моята идея е просто примерно да се прави веднъж в годината дарение и може да са различни каузи. Не е нужно може да са различни неща, едно и също. Да, това е моята идея. Може да са различни. Веднъж годишно. Да. Има си такива ден на това, ден на рак на краката, ден на жените, ден на науката. Има различни дни, може... Просто трябва да измислим за какво, защото нали, се трупа от година и нещо, и няколко месеца. Да, време е. И е време да ги оползотворим за нещо тези пари, че да се трупат пак. Те пак са предвидени за това и 2 години за трупат, те ще отидат за нещо. Въпросът е да решим за какво. Да. Но това е, мисля, че просто всеки човек трябва да дава от себе си и така. Тоест, това е също, което е важно и ние така започнахме от началото, въпреки че бяхме само аз и Ники, само двете, ние гледахме на нашата работа и на нашия бизнес като на голям бизнес. Да. Нищо, че работихме само двете по цял ден. Когато гледаме на работата ни за в бъдеще, след 10, след 20 години като на голям бизнес, ние всъщност от малките стъпки свикваме да ги следваме. И това ни беше много важно. Нищо, че си супер малък и така. Буквално може да си направиш фонд благотворителност,
Може да си направиш всеки един фонд. Може и сама да си пак... Може и да не го включваш, разбира се, но просто това беше нашата идея и така ни беше много по-лесно да се разраснем и за в бъдеще то колелото се завърта, когато го гледаш като мъничко нещо от началото. Да. Само секундичка. Дали можеш да изчакаш малко? Весь трябва ни още малко време. Имаш 4 минути. Добре. Ами, на финал Колежката сме... дойде, така че трябва да приключим. Така, на финал сме, всички фондове минахме. Всички фондове минахме. Супер сме. Така, сега важното. Сега важното, да не пропуснем, защото имаме 4 минути преди колежката да влезе. Подготвили сме таблица, която много улеснява изчислението на всички тези фондове, където сам си въвеждаш оборота и като цяло ти изчислява заплатата. Да, трябва да си въведеш и разходите, оборота и разходите и то ти смята всичко и накрая си разбираш каква ти е крайната печалба. Както казах, според мен е много важно човек да е осъзнат и да е наясно с тези неща. Да. И така, тази таблица, ако имате желание, може да ни пишете. Къде? Навсякъде. Ще сложим социалните мрежи. Инстаграм е neos.salon, ни е Инстаграма. Имаме и TikTok. Ще го сложим. Да. Може и в TikTok, но там понякога са ограничени съобщенията, ако не се следваме. Малко. Няма значение, където и да ни пишат. Да. Имаме и Facebook дори. Да. Но да, ако някой има нужда от тази таблица или помощ, ние сме на среща, затова ги правим тези неща, затова ги правим тия подкасти. Да. Така че пишете ни и тук може да пишете в YouTube също. Като пак казвам, таблицата може да се нагажда според това вие, нали, какви са ви, нали, вашия бизнес какъв е. Да, и вашите бизнес, личните нужди. Личните цели. И големината вече на бизнеса. Може да си го приложите за себе си само, за да ви е лесно и организирано. Може да си го приложите и ако имате служители. Да. И общо взето, дори като сме малки, точно това исках, точно там ми беше мисълта, е важно да мислим като големи. Защото ти ако мислиш като малък бизнес, се ограничаваш супер много. Мислиш си, сега на мен запусна ми 10 фонда, там 15. Тук си имам паричките, заделям си за наема всеки месец, по другото ще го мисля. Но всъщност ти ако имаш 10 фонда зад гърба си, спестени пари и пълен график, можеш спокойно да си направиш салон, да си извикаш колега и така нататък. Това супер много помага. И имаш свободата, нали? Свободата, Не си ограничен да си там през цялото време. Ти пак трябва да си там. Почивка. Дори да не се занимава да се разрастваш и това да не ти е цел. Или както казах, ако нещо стане и 1-2 месеца си по-ограничен в работата си или 3, ти си подсигурен. Да, всичко се случва в живота. Може да не ти се работи няколко месеца. Най-малкото което е. Да не казвам, нали, други неща. Така че е много полезно, ако ви е трудно, сме измислили много готина лесна табличка за следване, в която само си попълваш и всичко ти излиза. Така че може да ни пишете. Да. Мен ми е интересно кой ви е любимия фонд, така че може да ми напишете в коментарите. Ако искате връзка за таблицата, не пишете в YouTube, моля ви се, защото някои коментари ги виждам след, не знам, 2 месеца, извинявам се, ако се забавям с отговорите, не знам защо, но навсякъде другаде може да ни пишете. А иначе, любимия фонд ще ми е много интересно да видя на кой какъв е. Да, може да ни коментирате каквото ви хрумне или ако искате нещо да снимаме и да видите, също може да коментирате. Някакви идеи за други теми. Супер. И последвайте ни. Най-важното, абонирайте се, последвайте ни, пишете ни и скоро ще се видим пак. Харесайте ни, дайте ни по едно тикче, защото сме готини. Да. Трябва да си организираме кога да качваме видеа. Един път в месеца качваме, може да си измислим. Това ще го качим в социалните мрежи. Какво значи това? Да ни е организирано качването. Да си измислим конкретна дата. Нямаме дата. Но поне един път в месеца се справя. Така че ще се видим скоро. Да. Чао! Благодарим за гледането. Благодарим, чао! Добре. Много бързо мина този.